İsmail'den bir de Seyit'ten 50 lira para geliyor. Ne vestin ona? Bak ne vestin o da saçivi zdravi 50 lira para geliyor. Zdravo darja tiyene vestin o siye putih ama. Lozarevska gajda. Ne vestin o. Си жив и здрав. 100 лева от Асия и Бойко. Да са живи и здрави. Невестино! Невестино до 3 часа. Само да невестино! Само невестино, здраво държите. От Христо от невестино, 50 лева за малкия. От Христо от невестино, пак невестино. Пак кючек за невестино. Следващия кючек. Кючека на народа. Кючека на лечена.
ми с дарението на малкия. Така? Ехо, коя си ти? От Таиркото беше. Таиркото 100 лева. Пак е вестено ли? Какво направи? Гайда кече, пак за невестино. Таир да доди. 100 лева. Кое семейство? От семейството на Щър, 100 лева, пак невестино. Той толкова жители има ли това невестино? Кво става тук? Той град ли е това невестино? Още ли има? Да сте живи и здрави! Кечек! Невестино. Нашите хора, той там аз не ужадарам. Град ли е това невестино вече? Не го знам. Много жители. Да сте живи и здрави. 100 лева пари. Кечек Мангела. Давай, кечек! За народа! Следващите. Има ли, няма ли? Опа, Айтос. Вече Кайтос. Кимден? Алилен Тедеден. Кътиден. Анладым кайр. 100 лева. Bizim insanlar ama. 200 лев. 200 лев Салиден geliyor. Görebilir mi Redvan? Ha, tamam. Da se zapiši в телевизия. Давай, кючека за народа! Това е Айтос вече! Няма невестено!
Spreme muzicata specialno za tebe jedno postreštanje na to čovjek. To je Germania. Чек за магазинера, защото дава много на консигнация. Цялата махлана на екрани на консигнация. Пиши на тетрадка. Още един чек за него. За народа! Е. Сега ще правиш, дето не съм го чувал, кючека. Лечерната. Е, сега кючете са едни и същи, дето не си го чувал, няма такъв. Сега, ще извинявате, всичките минахме, обаче моето семейство не мина. Понеже гледат май. Дай аз да водя сега. Ти ще минаваш. Така, от твоето семейство пристигат 40, 80, 60, 100 лева за малкия умут, къде... А, заповядай. И от... Юркеле Мечо. И Юрке и Мечо дават също така 100 лева за малкия умут. А, ти как се казваш? Зете на Марин да дойде тука. Зете, къде е зет ти, бе? Мечо! Къде си? Е, ме, иначе аз ще играя заради него, брат. Ти ще играеш заради зет си, айде. Айде, също е кючек. Алдък е, алдък! Боря ли ляма минге? Алдък е!
не харесваш. Thank you.
Всяко начало си има свой край. Един хубав кючек, дълъг от 10 минутки и довиждане до нови срещи. Айде! Айде, Мирко! Една хубава пепирутка после душката на Мамуру и за Котел. Айде, Васил! Пепирутка! Огинално! Тона оригинално. Айде!